Мартин Къмбуро след успеха на Дверия, Марто, чиста победа, не си за мача. Благодаря. Ами, труден матч. Така отбора на Верея се беше затворил доста. Беше трудно до първия гол. Радвам се, че успяхме да, така, да отбележим и да победим, който много важен матч за нас. Така ни дари три точки, които хем ни доближават до Левски, хем и така ни отдалечават от Ботев. Кое бе най-важното за успеха днес? Постоянството, класата на отделните играчи, това, че второто по време така буквално натикахте съперника в половината или според теб? Ами всичко, те всички компоненти. И по-класни отбор сме, и второто по време повече агресия, повече комбинации създавахме, повече ситуации пред противниковата врата. Закономерно вкарахме, можехме и още имахме ситуации, не ги изиграхме последния пас, може би не липсваше да имаме още голови, но най-радващо е след така предишните мачове, които имахме по-негативни резултати, не е играл лоша на резултати, за да излеем с една победа и така, пак казвам, да се доближим до Левски и да се отдалечим от Ботев. Остават три кръга до края на редовния сезон, възможно е четвърти матч. Мислите на играчите в Съблекалната, на къде са насочени? Ми към тези три матча да ги изиграем по най-добрия начин. Се опитаме да вземем колкото може повече точки, да видим на кое място ще финишираме и след това вече ще мислим, ако така има бараж. Окей, благодаря.